Това зад мен е Sony SRS-R83000 или поредният продукт със сложно име на японския производител, зад който всъщност се крие техният най-нов премиум високоговорител. Звукът от него се разпространява във всички посоки, изключително качествене и може да изпълни всяко помещение, независимо колко голямо е жилището ви. Това не е портативен говорител, но размерите му са сравнително компактни и лесно бихте могли да го вземете в багажника или дори в раницата при пътуване. Но имайте предвид, че е необходима връзка с електрическата мрежа за да работи. А сега е време за подробностите. Понеже става въпрос за говорител, който се инсталира в дома, дизайнът е едно от важните неща. Sony SRS RA3000 има две версии черна с бронзови акценти и светлосивата, която виждате при мен и която аз предпочитам. И в двата случая говорителят изглежда като премиум продукт с качествена изработка и приятна на допир текстилна повърхност. Благодарение на семплия му дизайн, той може да се впише навсякъде в дома. На шкафа във всекидневната, на масата, на кухненския плот и дори в банята. А причината изобщо да споменавам последните две помещения е влагоустойчивият характер на този говорител. Разбира се, не бива да го заливате с вода умишлено, но със сигурност няма проблем той да бъде край чашмата, за да слушате музика или подкаст, докато готвите, например, а също и в банята, но на безопасно разстояние от душа. Харесва ми, че кабелът в комплекта е в същия цвят като говорителя, а освен това е доста дълъг и позволява удобно да решите къде ще го разположите, без да се съобразявате има ли точно до него контакт. Където и да поставите RA3000, той ще звучи добре и ще се чува отлично навсякъде, защото говорителят поддържа автоматично калибриране на звука. То се задейства още с пускането на устройството, като за целта се използва микрофонът и специален алгоритъм на Sony. И въпреки, че самият говорител изисква връзка с електрическата мрежа, свързването с устройството, от което се подава музиката, става по бежичен път. Успях да свържа лесно RA3000 с моя MacBook, с iPhone и с Samsung Galaxy Note 20 Ultra, като добрата новина е, че устройството може да бъде добавено към Google Home и да се управлява чрез Google Assistant. Това означава, че с гласови команди или през приложението на смартфона си можете да пускате, спирате и въобще да управлявате музиката си. А хората, които вече имат изградена екосистема от Google Assistant устройства, със сигурност ще оценят това. Поддържа се и Amazon Alexa. Така стигам до най-съществената част звукът. Sony SRS RA3000 поддържа 360 Reality Audio и осигурява пространствено звучене, което обгръща цялото помещение, достигайки всеки ъгъл. За да слушате тази специално създадена в такъв формат музика, трябва да сте абонирани за услуга, която я предлага. Такива са Tidal, Deezer, Nux.net и други. Всъщност някои от тях влизат в плановете на операторите у нас. Дори да не искате да се абонирате за стриминг услуга обаче, говорителят има начин да ви предложи същото или да кажем сходно усещане и това става с функцията Immersive Audio Enhancement. При нея се използва алгоритъм за превръщането на стандартни парчета в триизмерен звук. Това става с натискането на специален бутон върху колонката, като разликата се усеща на мига и можете да сте сигурни, че никога повече няма да слушате любимите си песни без този подобрител. Освен че говорителят предлага супер богато звучене, независимо от вашата позиция спрямо него, аудиото изначално е супер качествено с дълбок бас и чисти вокали. Силата на звука наистина е невъобразимо голяма и при максимум настройка е много вероятно да я досете със си. От друга страна ще сте сигурни, че с това сравнително компактно устройство ще изпълните дори помещение с голяма площ или просто музиката ще се чува и във всички останали стаи на жилището ви. Ако все пак мощта на RA3000 не ви е достатъчна, можете да свържете няколко високо говорителя в мрежа през приложението Google Home. Освен това, също по бежичен път има възможност да свържете говорителя с съвместим телевизор Sony Bravia, с какъвто аз не разполагах, така че не съм тествал тази функция. Интересна функция е и автоматичното изравняване с силата на звука при слушаните парчета, при които знаете, че понякога се оказва, че едни звучат по-силно от други. ARA 3000 дава възможност тези разминавания да бъдат изгладени през приложението Sony Music Connect, където между другото има и еквалайзер за по-фини настройки на аудиото спрямо в вашите предпочитания. И така това беше моето представене на Sony SRS ARA 3000, новият премиум говорител на японците, който наистина предлага изумително силен и качествен звук. За мен ценни бяха още възможността за свързване с различни устройства и контрол през приложението Google Home, както и този супер стилен дизайн, който прави устройството подходящо за инсталиране във всяко помещение на жилището.